здравейте, днес сме 11 юли 2020 година. Имаме малко време и ще погледнем няколко заседени лозички. Тук виждаме два калема, които се мъчат да тръгнат. А по-отгоре може да виждаме, да видим сигналните гроздове на пъпка, присадена преди 2 години. И вече имаме и сигнални гроздове. Тук може да видим присадките на новия сорт Жулина. Ето и горната. Изкарали си двата калема. Вече имаме оформени нови ластари. Тук е едната тръгнала лозичка, която я показахме в предишните клипове. С сложена туба с пясък. Това е другото присаждане, дето сме го виждали с предишните клипове. Пак туба с пясък и изкарали ластари. Тук до нея има още едничка. Пак поставена в туба и тя е тръгнала. Тук е интересно, че имаме пъпка, която не иска да тръгне, но може да видим калема как е тръгнала и изкарала два нови ластара. Това е един от калемите, които се чудеше дали да тръгне, но ето че е тръгнал. Тук също имаме присаждане през месец март. И изкарал също ластар. Но другия калем не е тръгнал. И този другия. Поне един е тръгнал и достатъчно да се развие на нова лозичка. Тук също имаме един тръгнал калем. От тези, дето се чудеха дали ще тръгнат. Затова не се отказвайте. Не ги пипайте, докато не им дойде времето да пробият и да тръгнат. Ето другия калем сложен в високото. Не е тръгнал, но и винаги чистете, като има нови такива поникнали и тръгнали пъпки. Тук имаме също, прихванал се добър калем. Ето тези ги чистиме. Това е един от другите присъдници, които се чудеха дали да тръгнат. Това го почистваме. Тук не е тръгнал този калем. И другия не е тръгнал. Тази дълго време чакаха, сега са тръгнали. Така че не се отказвайте, не ги пипайте. Само почиствайте такива пъпки избили, да заможе силата да ходи в присъдниците. Тук също имаме тръгнал калем. Но един е тръгнал, другия не е тръгнал. Достатъчно е един. Пак е на разцеп правено.
старовремска лоза. Тоест, този присъдък от старовремската лоза не ни харесва и сложихме зелено на зелено. Тук е тръгнало калема. Този до него се чуди дали да тръгне, но този е тръгнал. Та е зелено на зелено. А другите, няколко калема на същата не са тръгнали. Опа, тук имам един, който пробива. Ето го тук, отгоре. И тази пъпка сега пробива. Зелено на зелено. Добре, че тя е тръгнала, другите, които не тръгва, ще бъдат изрязани. А тук интересното беше, че тази присадка е направена на дивата лоза. Дивата лоза, която е отхвърлена семка и сама поникнала. Ето, оставя съм един лостар да видим какви са листата на този дивак. Това лостарче е от старата лоза, която сама поникнала от хвърлена семка, която някой от нас е консумирал грозден. Затова съм оставя ново старче да се види разликата. Тук вече е присадено. Ето къде съм присаждал. 30 години. И съм присадил от един старовремски сорт бял, но не ми харесва. До сега има няколко оформени гроздака. Но да я сложих пак новите сортове. Ето тук е някъде тръгнал. Зелено на зелено. И сега, като видяхме, пробил и другия калем. Ето го тук. Затова не бързайте да ги унищожавате и да ги пипате. Тук също имаме един тръгнал. Ето го. Тук също е правено през март на разцеп. И доста време се чудеше калема дали да тръгне. Тръгнала е долната пъпка. Горната е подсъхнала. Тук го правих с калем с две пъпки. На разцеп, старо на старо. Единия калем не ни е тръгнал, но другият е тръгнал. Така че, тук може да забележим, че са тръгнали и двете пъпки. Пъпката за култука, тази маничката, и от другата пъпка, зимната пъпка. Вече знаем, че имаме на всяко листо, в пазата за всяко листо, имаме винаги по две пъпки. Това го знаят вече и хоби лозарите, че имаме във всяка пазва на всяко листо имаме по две пъпки. Едната ни е за култука, който излиза за година, а зимната пъпка ще порасне през другата година. И когато ние присаждаме, може да тръгне или едната пъпка за култука, или основната зимна спяща пъпка. Тук са тръгнали и двете. И долната силната пъпка, зимната, и пъпката на култук. Та, днес мога да направим заключението, че не трябва да бързаме да ги пипаме тези калеми, които се забавят. А в един момент, ако си имат сила и живот в тях, те ще тръгнат. Тук имаме и капини. Когато озрят, тогава ще ги снимаме пък тех. Сорт Stone Free. И скоро време те ще станат готови за консумация и за проба. Благодаря за вниманието. Приятен ден на всички!